Здравейте! Благодаря ви, че сте тук. Радвам се, че започваме годината, новия сезон. Ако може да спреш до радвам се, че започваме годината. Това е вярно, другото е проспекция. Благодаря ви, че сте тук. И благодаря и на Станимир Семерджиев, че най-после ни гостува след дълги литературно-екзистенциални въпроси относно това гостуване. Най-после и въпреки нас. Добре е дошъл. Добре заварили. Много благодаря за топлото посрещане и за това, че имаме възможност да се поговорим за книжката. Добре дошъл в нашия свят. Той е бележка под линия. Той е малките букви на договор, който едва ли си чел. Колко обещания за още обещания ще са ти нужни, за да живееш тук? Епиграфът. Ще става все по-плътно, по-опалово студено. Но ти не спирай скока си надолу, по средата. Не вярвай на средата ти, на онова приятно усещане за щастие, оранжево. Тогава ти превърни в стомана и най-малката си става, защото никога не ще те видиме обратно. Христоф Отев. Дойде време да си поговоря с надемите, да стана едно с падините си, да кажа здравейте на всички същества, кацнали на работа. Станимир Семерджиев. Пляскаме ли сте забравили? Само за година ще пляскаме тук. Нека да започнем от това стихотворение, което последно прочетохме. Всъщност в него е заглавието на книгата. Защо и как го избра? Защо всички същества на работа? Почна се с трудните въпроси. Тези са лесните. Всъщност процесът по избор на заглавие беше доста дълъг, поне за мен труден. Когато изпратих ръкописа на Scribens, беше съвсем друго работно заглавие, което сега няма да спомена, но присъства в един от стиховете на друго стихотворение. И беше голямо въртене, голямо избиране. В крайна сметка имахме 3-4 варианта за заглавия, които обсъждахме с редактора Ани Лазарова. И решихме да изберем този стих, който според мен пасва на тематиката на книгата доста добре. Има няколко пласта, така да се каже, в това заглавие. Разбира се, единия е препратката към най-общо казано въображението, което книгата няма тема, но едно от водещите неща в книгата е въображението. Мога да използвам клишето, че човек никога не е остров. Нали? Човек никога не е сам, защото най-малкото има спомените си, въображението си. И разбира се, някои по-директни препратки могат да се направят от типа на ангелчето и дяволчето, което е най-клишираното, разбира се. И същество като птица, което е на работата и което винаги е с теб, което може да е с и аз добри, и аз с лоши помисли. И накратко това е. Човек никога не е сам. Другото стихотворение, което прочетохме в началото, всъщност е бележка под линия. Може би е оскърбително за общата ми литературна култура, но аз не съм виждала друго стихотворение, което всъщност е бележка под линия. Как? Защо? Аз съм виждал, но с риск
мисля, че беше на английски стихотворението, в българската литература не се сещам. Надявам се да не обидя някого, в момента не се сещам. Аз вече обидих. Интересното е, че това стихотворение беше около средата на ръкописа. После в процеса с Ани Лазарова голямо падане на стихотворения, падна голямо местене, доста преобразена е книгата спрямо първоначалния ръкопис и на мен ми хрумна, че защо да не сложим стихотворението с бележката под линия в началото и един от замислите е, че всъщност цялата стихосбирка, всички стихотворения са бележката под линия. Оттам, предполагам, ще стигнем до тази тема, но оттам идват тези големи букви под линия, които са върху корицата. Една от водещите линии в стихосбирката също е за малките неща, с които не точно се примиряваме, на които приемаме по навик или на които не обръщаме достатъчно внимание. Малките лоши навици, рутината, на която не винаги може да бъде нещо добро. И оттам дойде препратката към нещо съвсем битово, като договор, който не си прочел с някой си мобилен оператор, ако щете, или с нещо друго. Като някаква метафора за ежедневието ни. Да стигнем до това, което ни доведе до корицата от това стихотворение, което спомената е. За решени проблеми. Какво имате предвид? Имам предвид, че може би точно сега е при нас малко по-нататък, но нека сега стане дума за бележката по линия, която всъщност и големите букви, които са тук. Защо? С кого решихте това и как? Благодаря. Автор на корицата и на оформлението е Иван Кашлаков, който е мой близък приятел, доста награждаван дизайнер. Той твори предимно в областта на плаката, но всъщност в доста формати се изразява, така да го кажа. Тази корица е дебют и за него. Всъщност във връзка с плаката има нещо плакатно, леко плакатно в корицата, поне за мен. Аз, когато работихме с него, му казах нещо от типа на виж, не съм аз човека, който да ти дава насоки за корицата. Разбира се, предполагам, при всеки автор това е индивидуално, но аз реших така да подходя и му казах, че той има пълната свобода. И всъщност, предполагам, прочитайки първото стихотворение с бележката под линия, това беше един от вариантите, които ми изпрати. Аз веднага го харесах. Другото, което е, има някакъв умишлено търсен контраст и оксиморонност, така да го нарека, в цялата книга, който си личи тук. От една страна стихотворенията бих казал, че са до някъде тихи и деликатни, е търсен умишлен контраст с големите крещящи букви. От друга страна има изключително много препратки към цветове. Аз смея да твърдя, че това е цветна стихосбирка, не в най-клиширания смисъл на думата, и беше търсен умишлен контраст с една не черно-бяла, но черно и сивкава, леко сивкава корица. И тази идея за съчетаване на несъчетаеми неща я предадохме по този начин и в корицата. И ние смятаме, че е сивкава и освен това също сме съгласни, че тези стихотворения са само привидно деликатни. За това ще поговорим малко по-късно. Добре, аз се опитвам да намеря въпроса за цветовете, ама... Въпросът за цветовете предстои, но въпросът, който не можем повече да отлагаме, е големия въпрос Ани Лазарова. Така че нека поговорим за нея.
да си реч как са редактирали, как са работили по книгата, защо Ана Лазарова не е всека. Да, защото това Ана Лазарова не е въпрос. Да, тя е отговора на всички въпроси. Да. Така че и за въпроси, и за отговора да си поговорим. Тази книга е резултат от годишния, мисля, че последния за сега годишен конкурс, ако не, надявам се да не се бъркам, годишен конкурс на Scribens. Да, тогава нямаше, нали, еднолично личени автори, но имаше няколко посочени, с които издателството беше решило да работи докато има готова книга. Точно на 31 декември в една година, която не приемах за особено приятна, ми звънна Ани Лазарова и ми каза, че това е една от одобрените книги. Малко по-късно беше нещо като въпрос дали аз имам желание да работя с нея по ръкописа. Отговора беше, разбира се, че да. И да говоря ли малко за самия процес по подготвянето на ръкописа? Да. Трябва ми само 5 секунди. Добре, ще започна от много далеч, от Стара Загора през Благоевград за Велико Търново, например. Напоследък гледам любими анимации. Една от любимите ми анимации е... Очаквали ли сте да говоря за анимация на представянето на книжката? Да, ти да, той не. Една от най-любимите ми анимации е Wile E. Coyote и Roadrunner. Койота, който постоянно се опитва да хване птицата, така и не успява. Аз съвсем искрено го заявявам. При мен това да съм дебютант и начинаещ поет съвпадат. Аз не пиша от много дълго време. Пиша може би от 2-3 години, нещо такова. И всъщност първоначалният ръкопис беше малък хаос и никога няма да го крия. За мен, поне аз така се чувствах, като един начинаещ поет, като един Wile E. Coyote, който, ако приемам, че птичката е идеята, която иска поета да достигне, или пък мечталното стихотворение, Wile E. Coyote е леко наивния, глупав човек, който чрез различни неща се опитва да лови или да убие птицата. Било то чрез странни изобретения, слепило, с което залепя себе си. При поета това, да кажем, са похватите. И в първоначалния ми ръкопис, аз като един Wile E. Coyote, който се опитва да открие мечталното стихотворение, всякакви неща. То не бяха едни дълги стихотворения, едни словоизлияния, един confessional poetry, така да го кажа. То не бяха едни парцаливи стихотворения. Това е по-скоро в добрия смисъл на думата. Онова, за нали знаеш, онова сивкаво чувство. За мен е стихотворение, което явно нещо грешна посока тръгнах, но няма значение. Стихотворение, което е като парцал носен от вятъра. Умишлено беше това чувство търсено, това усещане търсено. Имаше много разнообразни подходи, по които се опитах да подходя към похвати, чрез които се опитах да подходя към първите си стихотворения. И интересното е, че в крайна сметка се получи, поне за мен, Wile E. Coyote така и не успя да хване мечталното стихотворение, но успя да напише една книжка, от която е доволен, с помощта, разбира се, и на редактора. Във връзка с това, смятам, че не се говори много за начинаещия поет. Аз не смятам себе си за завършен поет или за нещо такова. Най-грешното за начинаещия поет е сцената с Wile E. Coyote, в която той се представя и има една визитна картичка Genius. Това много начинаещи поети хлътват в тази посока, защото се така и не съм хлътнал към нея. Но поета според мен не трябва дори да става за смях, дори да става понякога не любим за него резултат, не трябва да спира да се опитва да хване тази нагла птица, която му се надсмива постоянно. В крайна сметка това се случи. За мен Ани Лазарова изключително много помогна. Паднаха може би около 10 текста.
влязоха нови 10 текста, голямо пренареждахме. Първото стихотворение беше предложение от мен, нали, да отида в началото, то беше по средата по някаква причина в първоначалния ръкопис. Направихме една композиционна рамка, която всъщност беше мислена преди това с двете препратки към обещания за поезия и намаляване на поезията. Направихме и още една-две малки смислови линии, така да го кажа, не бих казал някакви микросюжети, но има някакви смислови линии, една от които може би се забелязва, че започва с изгрев и приключва с заспиването. Има едно изключение, което е стихотворението с между 2 и 3 през нощта, което стои леко като трънче по средата. Изведнъж се появява нощта около пладнето. То беше умишлено търсено, разбира се, заради самата тематика на стихотворението, заради усещането в това стихотворение за един човек, който не може да се намери мястото, и умишлено заради това беше сложено по средата. Така че да, като може би, не знам дали прекалих, но в подредбата на книгата беше мислено доста. Иначе Ани Лазарова беше доста търпелива към моите текстове. Имаше, както казах, стихотворения, които отпаднаха целите, пренаписвах стихотворение. Това, което всъщност остана на корицата, е изцяло пренаписано стихотворение, беше друго. Имаше някои леки редакции, имаше едно-две стихотворения, за което тя каза супер, нищо няма да пипаме, което не е казано, звучи добре. Имаше стихотворения, които аз исках да сменя, и така доста дълъг процес, от който аз лично останах доста доволен накрая. Надявам се и тя. И ние сме. До сега не бяхме използвали анимационна метафора, много хубаво се получи. Да, Северина напоследък обича аграрни метафори. Да. Който разберал. Може би да все пак да спазваме някакъв сценарий или да не го спазваме. Мисля, че тук трябва да чуем думите на Ана Лазарова, защото те малко се разминават с това, което каза. Аз ще ги прочита. Малко само. Неочаквано за тебе. Деликатна, но героична. За мен всички същества на рамото ми е образец за дебютна книга. Тук поетическия език на Станимир Семерджиев е достатъчно хитър и дързък, за да окупира познатия ни свят и да го преобзаведе с съкровища, магиосници и гиганти, да заличи лекотата, с която се примиряваме, и да ни покаже, че това не е просто приказка, с която приспиваме действителността, а възможност за бъдещ огън, който някога децата ще прескачат. Това са думите на Ана Лазарова тук. Не знам какво може да добавим към тях. Аз нищо няма да направя. Сашо със сигурност ще каже нещо. Така че, Саша? От каква гледна точка да каже нещо? Не знам. С кое се разминавам? Ние сме за литературната точка тук. Така ли? Защото мислех, че сте по-земеделската вие в този ъгъл на сцената. Всъщност, разминаването е малко и може би то е по-скоро някакъв нюанс на това, което тя казва, защото ти каза, не става дума за примирение в книгата, а по-скоро за някакво приемане и така нататък. Там леко се разминавате, но то е нормално. Някак автор и редактор, ако мислят изцяло еднакво, ще е леко странно. Така че това е очаквано до някъде, пък и нейните думи са пак са анотация, която има за цел в максимално сбит порядък да представи цялата книга, което никак не е лесно. Може би тук да попитаме това обещание, за което се споменава в финала на анотацията на Ана Лазарова, в тези нейни думи. Всъщност това е от едно стихотворение от книгата, цитат: "Бъдещ огън, който някога децата ще прескачат." И всъщност и финала на книгата остава малко или много с едно обещание, така да го кажем, много условно казано,
но и с заявка, че не искам да въздъхна с облегчение, така завършва книгата. Да, има ли обещание за нещо следващо? Няма предвид книга или бъдещи творчески планове. Имам предвид по-скоро, когато работихте по книгата и когато ти мисли за книгата, след като започва с заповядайте, добре дошли, здравейте и приключва с не искам. Всъщност, къде е обещанието за този бъдещ огън, който някой ще прескачи? Доста всеобхватен въпрос, само с уточнението, че е възможност за бъдещ огън, който децата ще прескачат. Ако въпросът ти е дали има някаква смислова завършеност в края, с това въздъх, че не искам да въздъхна с облегчение, ако трябва да бъда честен, аз не съм го мислил в тази посока. Стихотворението е сложено там не само защото, не заради това, че пише когато всичко е на път да свърши. Момент, само да си подредя мисълта. От цялата стихосбирка едно от нещата, които лъхат от нея, те са няколко неща за мен. Тя лъха на една тревога, която не е задължително да бъде, нали, лошата тревога, може да бъде и просто търсене, импулс за търсене. Второто нещо, което лъха от цялата стихосбирка е един страх от смъртта или поне един опит за опитване на отвъдното, така да се каже, с риск да прозвуча твърде мистично. И докато около средата на книгата има по-скоро трудни сблъсъци със смъртта, буквално има единственото стихотворение с посвещение, написано от името на смъртта. Има и други препратки към края, към човешкия край. В последното стихотворение има някакво смирение, докато, да кажем, в средата, в това стихотворение, което е като трънче с Силвия Плат и Ан Секстън, на които всички им знаят трагичните истории, умишлено сложихме Мери Оливър накрая, която за мен е един много светъл, не искам да генерализирам по никакъв начин, но един светъл пример в поезията. Усеща се някакво спокойствие, поне за мен в нейните стихове, една близост с природата, докато повечето стихотворения тук са лутане из градските улици или из стълбите на Ешер. Накрая има едно леко успокоение, примесено с надежда, и заради това сложихме Мери Оливър накрая. Не знам дали казах 6 неща едновременно, не знам дали успях да ти отговоря на въпроса. Добре. Успя да отговориш? Аз ще продължа тази линия с споменаването на Ан Секстън, на Силвия Плат, на Мери Оливър. Ще припомня Христо Фотев, когото споменахме в началото, когато прочетохме епиграф от когото, Биньо Иванов, и тук трябва да стане дума за епиграфите. И за имената, които тези така, все пак нарочни редове, след като са в окончателния вариант на тази поетическа книга, препоръчват. Тоест, разделяме въпроса на две, т.е. отговорът и на две. Епиграфите, които са няколко, но така доста знакови, доста силни, доста категорични като ключ, като вход към стихотворението, и останалите имена. Тяхната роля там за теб и за стихотворенията. Чрез епиграфите, да кажем, с стихотворенията на Христо Фотев, на Биньо Иванов, нали, обещания за поезия, намаляване на поезията, и стиховете на Мери Оливър, свързани с, нали, края, най-общо казано. Идеята не беше просто чисто формално да се маркира някаква композиционна рамка или някаква линия на книгата. Нямаше как да не включа или да спомена свои любими творци. Просто е неизбежно. Това е, както се вижда, това не засяга само
поети и писатели, засяга и художници също. Аз разбира се, съвсем любителски проявявам интерес към изобразителното изкуство и не беше търсено по никакъв начин, доказа се, че не мога да избягам от това. Другото, което бих споменал във връзка с епиграфите и с бележките под линия, ако трябва да бъда честен, това е едно от нещата, за които до последно се колебаех и сега също се колебая дали беше правилен подход с дългите бележки под линия под две от стихотворенията. В крайна сметка ги оставих, защото ми се връзваше с цялостната идея за думите под линия. И малко стоят и те като трънчета или като някой може да ги възприеме и като неуспешен опит на Уайли Койоти и просто е лепнал там нещо. Но в крайна сметка на мен се вързаха много добре в цялостната концепция да има текст под линия, с текст под линия, с още по-малки букви. И реших, че е интересно. Не е най-типичното нещо за една поетическа книга да има дълга бележка под линия или другото, което стихотворението, което дава заглавието на книгата, всъщност е доста кратко и епиграфа на Христо Фотев е около 4 пъти по-дълъг от него. Това също ми се стори, епиграфа да е 4 пъти по-дълъг от стихотворението, ми се стори доста интересно и реших просто да го оставя. Така. И има някои неща, за които съм се колебал, но има някои неща, които са умишлено търсени. По някакъв начин събрах половин тираж в себе си, не знам как се случи това. Да, нека да прочетем стихотворението, ама с бележката под линия след това. О, не! Нека да не гоним хората. Да не се превръща в юнгианска лекция сега това. Окей ли да прочета само стихотворението? Северина ще прочете бележката под линия. Няма да избягам. Знаех се, че не мога да избягам. Живее в мен. Още от преди да ме приемат за човек, още от преди да придобия форма. Направен е от фосфор. Свил се в едното ми предсърдие и от векове пирува с кръв. Ако пожелая, може да разцепи на части нощта със смеха си, да огъва мечове, все едно със сламки. Само ако пожелая, ще засветя отвътре, ще засияе целият град. Търси подобни основания за неловката констатация, че съм малко по-възрастна и ни трябва до чилата, за да прочета тази бележка. Добре, тогава няма да четем бележката с това. След никой не иска, просто не виждам наистина. Опитвам се, ама... Двама възрастни са тук. Ще си прочетеш сам. Не иска човек. Стихотворението е вдъхновено от глава процесът на индианците на... Не индианците, няма. Има индианци. Визуализацията е думата. Нека да не правим повече експерименти, за да не прочета нещо, което не съществува. Който реши да посегне към книгата, ще си прочете тази дълга бележка под линия. Да, тя е важна, както и останалите бележки под линията. Малко се... Цялата книга е бележки под линия. Бележките под линия имат бележки под линия, които имат други бележки под линия. И така до безкрай, малко като при Ешер наистина, се получава в един момент, но като си говорихме за книгата, всъщност имаше един момент, в който се чудихме как да подходим към употребата на кавички, така да го кажем филологически погледнато, защото има едно стихотворение, което цялото е в кавички, е посветено. Има други стихотворения, в които отделни реплики са в кавички. Има на места монолог, който е в кавички. И в крайна сметка, може би да си прочета въпроса, защото звучи по-умно. Така, всичките отделни стихове, които са чужди думи, сякаш, но не са, които са превърнати в собствени, са поставени в кавички. Това е един от, така да се каже, обичайните ти в тази книга, поне способи за постигане на някакъв вътрешен диалог. Да,
тази диалогичност, какво я провокира, тези различни форми на диалогичност, защото ги има на различни нива и да речем, че в повечето стихотворения но в малко има и въпроси, въпросителни изречения. Цялото стихотворение понякога е един въпрос, който няма отговор. Тази постоянна диалогичност, защо ти е важна или как се превърна в част от твоя почерк? Какво я провокира? Много благодаря за въпроса. Аз съм сигурен, че те първо ме започвате да... Най-краткият отговор е, може би това, с което започнах в началото, че човек никога не е напълно сам, поне за мен, и в стихотворението, в което крясъка е заровен като съкровище, има лирическия герой, който подминава сенките на сенките, спомена за спомен и един вид намира земя, което е нича и все пак чува гласове, които са не са определени нечии гласове, но всъщност се оказва, че не е сам. Дори в тази ситуация, в която е избягал от всички, човекът не е сам. Може да се възприема, разбира се, и като някакъв вътрешен глас, може да се възприема и като някакъв, така да го кажа, авторитет, който ти дава много странно напътствие, че ничията земя е твоя и можеш да правиш с нея каквото искаш и реално това, с което се изразява тогава лирическия герой е просто един крясък, който също е като трънче в цялата книга, която е доста тиха, поне според мен. Има една торба с викове също, но предимно в ниските децибели е книгата. Другото стихотворение, разбира се, не е изключително рядко срещано в литературата да има реплики директно от името на смъртта. Това стихотворение за мен е много важно. Може би най-личното стихотворение и чудих се как да подходи към него. Чудих се дали да е от името на човека, за когото е посветено, дали да е от мое име, и в крайна сметка стигнах до едно изказване от името на смъртта, което е дори леко шеговито. Дори в това стихотворение има един тънък пласт на ирония, на шеговитост. И да, чуждите реплики, псевдочуждите реплики са типични за, както и думите в скоби са типични за стихосбирката, и според мен те допълват, първо усещането, че никога не си напълно сам. Или поне аз не съм бил, за щастие, не знам. И второ, усещането за недоизказаност е нещо, което е скрито, нещо, което допълнително трябва да бъде помислено, разнищено. Много текстове има скоби също. И една вторична или третична идея за стихосбирката беше някои от основните идеи на стихотворението всъщност да бъдат сложени в скоби, като в Менгеме, както стихотворението с Менгемето. И така. Отговорих ли на въпроса ти? Аз намерих въпроса за двете, Сашо. И сега ти спомена, нека се върнем и нека да го прочетем напред това стихотворение. Тук има много неочаквани асоциации, породени от цветове и изградени през цветовете. Метафори. Добре, нека да го прочетем. Айде да стане по-интересно, всеки да прочете по един стих, да го завъртим така два пъти. Добре, аз ще се догрижа до страни. Ще споделяме моя. Готов ли си? Сашо винаги е готов. Черното от въглена. Небесно-синьото, надничащо зад пушека. Червеното между резците
на хиената. Бялото от нажеженото желязо. Жълтото по склерата. Зеленият мъх. Завзел устните на безгласните. Ако смесиш всички цветове, получаваш цвета на пръста. Откраднах ти стиха, съжалявам. Добре, ти вече заговори за цветовете, ние те прекъснахме, защото така искахме да отложим удоволствието да зададем този въпрос и ти да отговориш по-пространно на него. Кажи ни за цветовете и колорите, които те придават, макар че колорите е най-малката им тук, най-малкият принос към този текст, към останалите. Какво изричаш с тези цветове? Тук конкретно много неочаквано. Да, основната тук Уайли Койоти като дете в пясъчника си е решил да смесва цветните боички и да разбере, че като смеси всички цветове от едни водни боички ще получи едно сивкаво кафяво, което е почвата, в която крещи в следващото стихотворение. Това беше игра в пясъчника, това стихотворение, като идеята беше да са леко нетипични, разбира се, черното от въглена не е най-нетипичното, но поне следващите са леко нетипични или зад някой от тях има нещо скрито. Например, небесно-синьото е въведено чрез нещото, зад което наднича, или жълтото е болесното жълто по склерата. Идеята тук беше да има леко неочаквани завои, които според мен се срещат и на други места в книгата. Има особен колорит, но леко притъпен, нали? Не е най-крещящия колорит. Има според мен на избрани места, на избрани стихотворения сложена някаква цветност. Например, безмилостно червеното на Ротко, да кажем. Другото, което леко отивам по тъча в момента, но с това безмилостно червено, другото, което се опитах да направя в тази стихосбирка, както може би сте видели, като сте я чели, има няколко опита да напиша позитивно стихотворение. Няколко човека ме попитаха, всичко наред ли е, че пишеш позитивни стихотворения? Да, всичко е наред и точно за това ги пиша. Или поне има очакване за положително развитие. Има няколко такива опита. Едното е с всички финали, на които имаме право. Едното е с очите, които са март, върху лице, което е ноември. И така. Няколкото любовни стихотворения тук. Аз съм приела като своя кауза, нека напълним тази дума с така. Кауза. Аз знам, че е много голяма, но това е моя начин да изразя... Да нарушаваш сценария? Не исках да спомена, че във всяка стихотворка си търси любовни стихотворения и в Сашовата. Дори когато няма, да. Там имаше едно, но аз не успях да дойда на представянето, за да го прочета единственото любовно стихотворение там. Ама то е много хубаво, аз ти препоръчвам да го прочетеш това стихотворение. Чел ли си? Хареса ли ти това стихотворение? Нека да прочетем едно любовно стихотворение. То вярвам, че така, никога не е време или пък не е излишно да се направи това. За да покажем, че тук има любовни стихотворения. Тази стихотворение. За тези, които ще ги потърсят, като мен. Да го направим сега. Кое от трите? Когато градът си показва резците, когато въздухът зацяда в гърлото, като коста на кит, ела при мен. Ела при мен, за да направим слънце от запалка. Дом от стъбла на глухарчета. Ела. Сашо? Какво? Да, хубаво стихотворение.
Не разбрах каква е целта на занятието, освен да покажем, че има любовно стихотворение. Има, вземете си книгата. Да го попитаме нашия гост, как тези три, според мен, може да са повече, ти се ще кажеш колко... Усещате се като три. Как намериха място те сред останалите обещаващи позитивизъм, но всъщност не изпълняващи обещанията си? Благодаря. Чули? Ами всъщност ти отговори, може би без да искаш, обещаващи позитивизъм, но не спазващи обещанията си. Всъщност първите две от усещащите се като три любовни стихотворения са едно очакване от най-грубо и лаишки казано. Очакването породено от първите срещи с един непознат човек, който при срещата с който има както много очаквания, така и много въпроси. После накрая има една приказка за лека нощ, при която се оказва, че куприната е превърната в куприва. Така че има някаква завършеност и в колко глупаво ще е да кажа мини цикъл разпръснат из книгата, но има някаква завършеност и в това отношение. В случая, нали, с нещо като разочарование. И така. Само да кажем, че книгата няма цикли, стихотворените нямат заглавия. Няма. Всъщност преливате едно в друго. Да, извинявам се за грешката. На места и малко се блъскат едно в друго. Не, то не е грешка вътре в самата книга, може да има отделни части от нея, отделни стихотворения, които да формират нещо общо и това го има не веднъж. Тук ми се иска странно за всички, може би не очакват хората, че ще разчитам на Северина за нещо, но да си поговорим за финалите на стихотворенията, защото взехте много към позитивното, каквото означава тази дума. Няма какво означава да знаеш да занасяте нещата, а всъщност тази книга има така два типа планти. Някои от финалите са доста директни и всъщност оголват идеята на стихотворението, докато другите са метафорични и съвсем забулват в целостта на текста. Всъщност това понякога проличава, но са изненадващи част от финалите и сега ми се иска Северина да ни помогне, ако има тази възможност, не се занимава с други дейности, да намери по-метафоричните, така да се каже, финали, поне няколко примера за такива, преди да зададем малко подразбиращия се въпрос. Да, почти готова съм, само да си набавя още две, за да станат 4. Хоризонтът е двуостър нож. Охлювът достига върха на острието невредим. Защо? Добре ли се вижда? Защото разчиташ на мен, аз това се притеснявам. Очите ми обаче Март. И няколко примера за малко по-директни, така да ги наречем, финали. Малките напомняне, че животът продължава. Може малко по-бързо. Понякога ме плаши мисълта, че използваме най-лошите сценарии за успокоение. Защо не се очудвам, че тук съм у дома, в един стиснат до болка юмрук. Да, може би няма нужда от повече примери. Стана ясно, че едните са по-директни, другите са по-метафорични. В крайна сметка, кое определя финала на стихотворението, защото всъщност при теб, точно там и до момента, в който цялото стихотворение зазвучава по-своему, по различен начин или придобива някакви нови значения, или се сменя хода дори на мисълта. Това стихотворението е също пример.
изреждат се някакви цветове с асоциации към тях, индивидуални, като на жеженото желязо, което никога няма да ми доведе до бяло в съзнанието, например, и изведнъж всички цветове стават пръст. Финала дава съвсем различен смисъл на цялото стихотворение. Кой определя дали ще е директно, дали ще е метафорично, какъв да е финал? Въпросът свърши. Време за признание. Аз имам проблем в тази стихосбирка. Всъщност имам много проблеми, но интересният факт е, че процеса на писането съвсем искрено отговарям, без да прикривам нищо, без да казвам, че видиш ли финалите, еди какво си, пък еди що си. Пишем с Ани Лазарова за стихотворенията и тя каза: Станимира, много добре ги започваш тия стихотворения, много хубаво тръгваш и изведнъж бам, главата в асфалта. Не знам дали каза това, но главата със сигурност доста пъти беше в асфалта, Лайли Кавета доста пъти се блъснала в скалата, доста пъти падна от високо и аз имах проблем с това да завърша стихотворение. И все още имам, но се радвам, че по някаква причина успявате да намерите успешни завършици. Някои чисто формално са отделени с разстояние. Има един рязък завой, който може би се забелязва често като похват, или едно обобщение, което не е точно обобщение. Ако трябва да отговоря на въпросите, не е търсено и не е избирано как точно на това стихотворение искам да завърши така, на това искам така. Аз се опитах да се справя с проблема си с финалите по най-добрия начин и дойде естествено в крайна сметка. Всъщност една част от огромната помощ, която даде Ани Лазарова, освен за подредбата, за подбора на текстовете, беше и да се опитам да не падам по глава в стихотворенията си, по някакъв начин да се гмурна, както в обещание за поезия се гмурва човека и се връща, за да продължи да пише, и последната дума там е слово. Нали? Така че да, имам проблем, който се опитвам да се справя чрез различни похвати. Успях ли да отговоря на въпроса? Според мен да, Сашо няма да го попитам, защото аз сега ще задам един въпрос, който за мен е важен, отговорът му е важен. За светулките? Да, за светулките. Понеже става дума за метафори, и тук има една метафора, която лично за мен така много ми харесва. Аз това настоявам, въпреки че знам каква цена ще платя за това, че проявявам интерес към нея, не в личен разговор. За светулките ще питам. Надежда за светулка, човешки светулки, метафора за какво е тази светулка? Човешките светулки бяха много любими на Ани. Тя специално беше хайлайтнала този стих и каза: много добре. Да се върна към въпроса. Това беше един от двойствените образи в стихосбирката. Единия път в тази, за целта ще го нарека болнична, тиража продължава да расте, ще го нарека болнична обстановка, в която погледите на хората са изпълнени с едно трептене, едно обикаляне из пространството, едно ешерско обикаляне из пространството, което образно тук е преобърнат по-скоро към нещо тревожно. Пък всъщност от друга страна в едно от най-тревожните стихотворения, което е за разговорите с Секстън и Плат, едно трънче, там от трънче, за което споменах. Там пък светулката е в най-класическия образ за светлинката, която търсиш между 2 и 3 през нощта. Ако не си гледаш Инстаграма, си търсиш светулката. Така че да, това е един умишлено търсен двоен образ, с двоен смисъл. Аз трябва да прочета текст. Добре. Тук има финал. Хубав. Между 2 и 3 през нощта.
едно постоянно въртене, едно постоянно навиване около себе си. Тишината между всеки две минаващи коли е като вакуум. Тъмнината е толкова плътна и лепкава, че от нея можеш да изваеш фигурки. Между 2 и 3 през нощта един дълъг разговор с секстен и плат, една надежда за светулка. Сега, за да се включа в разговор за светулките, ще отида съвсем различна посока. За това май поеше така си положената посока. Върви. Още малко и ще прозвучи като стихотворение на Стоян Михайловски, върви народа възродина. Там ли отиваме? Не се разбирам. Наистина разбирам Северина какво му подсказва, но да речем, че другия път може да се получи, ако е тук и не се занимава с земеделие. В един миг на четене на книгата всъщност така написах разни неща, които после не бях много сигурен, че са адекватни, но сега ще прочета едно изречение и ще си задам въпроса. Той е за едно от стихотворението, които Станимир Семерджиев вече спомена. Той е на 41-а страница, ако може така да ни прочете. След като си прочета изречението, преди да задам въпроса. Не само заради това стихотворение, но заради цялата книга, макар да не е толкова директно изказано в нея, всъщност ми се струва, че това е една книга за съществата на рамото, но мислени като това, което познаваме в себе си и в другия, тези гласове или спомени или проекции или каквото и да било подобно подсъзнание, което говори някъде там, за непознатото и познатото в нас, но и в другите и за това, което ни свързва, за тази нишка, която ни свързва. За всяко аз от миналото, което сякаш вече е човек от спомена. Същество, което стои на рамото ни и влияе на живота ни. И тук в това стихотворение всъщност не се струва, че може би не е директно, но не и най-категорично, но по-скоро най-плавно прозвучава тази идея, така да го кажем. Те може ли да го прочетеш, преди да ти задам въпроса? Нали за това говорим? Да, със сигурност говорим за това. Тичам до края и още. Подминавам сенките на сенките, спомена за спомен, стигам. Тази земя обещана на никого. Цялата е твоя. Твърдата почва е твоя. С предпоследни сили изкопавам дупка, събирам минало под ногтите, навеждам се над себе си, крещя. Докато се свият дробовете, докато станат колкото си напени зърна, докато от мене останат само ребра. Заравям своето съкровище. Въпросът е буквално по стиховете, в кръга от спомени за спомени за спомени. Себе си ли заравяме накрая? Нали казахте да е мрачно, аз мога и да рече по-мрачно. След светулките пожелахте да продължа натам. И тук идеята беше, поне това, с каквото съм смисъл, разбира се, това, което си мисля автор, не е всичко по никакъв начин. Моето намерение не закотвя стихотворението в една интерпретация, но това е едно от стихотворенията, които също за мен изпъкват и беше умишлено да изпъкват сред другите, да са леко като острие. Идеята беше гласът на човека, словото, неизказаното, премълчаното, отговорите, с които си можел да отговориш, вместо да кимаш, може би, вместо да следваш навика, в един момент се превръщат като в твоето съкровище, в единственото, което можеш, чрез което можеш най-силно да изразиш чувствата си в момента.
Другото, което е естествено е търсено някакво противоречие, нали, заравяш нищото в крайна сметка, освен века си заравяш и нищото. Така че това е като един предсмъртен вик на койота, който вече към 41-а страница си е ударил краката, ударил се главата и може би си мисля, че чрез словото изкрещяно в дупката ще остави нещо в бъдещето. Между другото, аз продължавам да говоря за анимацията. Интересното за тази, превърна се в лекция за анимацията, тази среща. Уайли Койота не се проваля постоянно. Той не е като Сизиф. Всъщност аз изгледах абсолютно всички серии на Уайли Койота и в края той се превръща в съзвездие, така че начинаещия поет дори в провала си може дори провала може да се превърне в нещо красиво. Така че много за мен пасва този вик към края, точно преди притихването с стихотворението с Мери Оливер. Той е точно малко след него, да. Няколко стихотворения по-натам, да. Имам един въпрос за границите, който Сашо не ми дава да задавам, защото не било правомерно аз да питам за граници. Попитай, може и на себе си да намериш отговор някой ден. Затова мисля, че е време да потърсиш онова стихотворение, което ние не прочетохме, на което ще бъде най-добрата планта на нашия разговор. Имам право, имам свободна воля. Да. Имам ли една минута, освен свободна воля? Не. Добре, имам 20 секунди. 10. Добре, ще стигнем до този ешер в крайна сметка. Тук винаги имаме само 15 минути. Тук животът е лудо надбягване по високите стълби на ешер, а персидите са пръснати по земята опаковки. И все пак в тези 15 минути има време за мечти. Да сме гиганти, стъпващи по покривите, да посадим цветя по-високи от панелките, да сложим голямата мечка в малкия си джоб. Станимир Семерджиев. Кажи се. Каквото казваш на края? Какво благодариш, на какво каним гостите си? Кога ги каниш? Кога? Защо? Най-вече защо, обясни. Защото представяме книги, тези книги се заслужават читателите и защото среща с авторите някога може и да се окажат полезни, поне да разберем, че Северина ще подскаже, че има въпрос, който няма да зададе. Следващия ни гост е? Следващия ни гост е Мирослав Христов на 21 март. Заповядайте отново тук. Ако имате нужда от повече информация, налична е в социалните мрежи, където имаме профили. Сега заповядайте да си вземете фотографии нашия гост и той ми обеща, че ако някой иска да подпечатвам след автографа, ето го подпечатък, който ще получите. Може да получи само... Благодарим, може да получи само автограф, само отпечатък или и двете. Има право на избор. Да, а след което, ако не приключим скоро, съвсем ще се объркам къде сме. Благодаря ви, че сте тук наистина. Важно е, защото тези книги заслужават наистина читателите си. Благодаря много на Станимир, че беше с нас. Надявам се, че пак ще ни гостува, дори да не иска. И че... Ако ще имаме гости следващия път. Че все пак ще има и други същества на рамото му. Приятна вечер от нас и до следващия път.